Здравейте! Добре дошли в моят канал! В днешното видео ще ви демонстрирам как се прави този грим. Той е много топъл, свеж и изключително подходящ за лятото, благодарение на нюансите в него, които са в цвят праскова. Ако искате да видите как се прави, останете с мен! Започваме с поставянето на основата. Аз в случая ще използвам ето тази на Kryolan Ultra Base. Слагам едно или две помпички и разнасям из цялото лице. Продължаваме с поставянето на фондютена. В случая ще използвам на Kryolan TV Paint стиковете, които съм си поставила в тази палитра, за да ми е по-удобно. Сега ще ви ги покажа. Ето ги. Ще използвам цвят Ivory. И може би малко от този по-светлия ще примеся на места. Първо го поставяме с четка, а сега продължавам да го смесвам с Beauty Blender. Разнесох фондютена и малко по шията и деколтето, защото исках да изравня тена. Също така и да прикрия някои дребни недостатъци. Сега продължавам с коригирането на сенките под очите. Искам да сложа ето този коригиращ цвят, който ще прикрие ето тези тъмните неща, ако ги виждате, би трябвало да ги виждате. Това всъщност са прозиращите вени отдолу под кожата, но тъй като ми е много светла и много тънка кожата и ми се виждат ужасно много и изглеждат като все едно огромни сенки имам под очите, затова се налага да ползвам коригиращ цвят и върху него след това ще сложим коректор, който е с цвят на кожата. Сега ще използвам ето този коректор за под очите. Той е на Maybelline. Точното име ще ви го сложа в описанието, тъй като не мога да го произнеса. Продуктът се вади по този начин и ще го взема с малка четчица, за да не използвам тази глава, защото не искам да се замърсява.
Ще използвам ето този коректор на крила за прикриване на остатъчните недостатъци по кожата. Продължаваме с поставянето на пудрата. Ще използвам отново Крилан в светъл цвят Dermacolor. Продължаваме с поставянето на сенките на очите. Ще започна с този цвят. Това е палитра на Крилан. По-долу в описанието ще ви поставя всички продукти, които съм използвала за този грим, за да не навлизам в подробности сега точно. Сега ще поставя този цвят малко над сгъвката на окото и ще го разнеса хубаво. Продължавам с поставянето на следващия цвят. Това е ето този от палитрата. Него искам да го поставя в сгъвката на окото и във външния край на окото. Взимаме чиста смесваща четка и минаваме отгоре върху цвета, докато не се смеси перфектно. Продължаваме с поставянето на следващия цвят, който всъщност е най-забавният от целия грим. Ще използвам за целта ето тази палитра, която всъщност е палитра за ружове, но тъй като много ми харесва ето този цвят от нея, искам да я използвам за центъра на окото. А сега ще поставим и най-светлия цвят. Той ще бъде ето този. Във вътрешния край на окото и точно под веждата.
Сега ще поставим сенките под долния клепач. Искам в края да е този цвят, който използвахме, най-тъмния. И след това малко от прасковеното, което сложихме в средата на клепача. И най-отвътре малко беличко. И така завършваме сенките на очите с един малко по-тъмен цвят, който искам да поставя в основата на миглите на горния клепач. Ще е нещо като очна линия, само че тъй като не искам да поставям остри и силно изразени очни линии, искам да е просто леко опушен вариант, за да може да подчертая по-хубаво горния клепач и миглите. Продължаваме с веждите. За тях ще използвам ето този продукт на NYX. Това са сенки за вежди. По-тъмният цвят ще поставя в края на веждата, от средата към края, а по-светлия в началото на веждата. Като попълвам предимно празните места, без да го правя твърде изкуствено и изрисувано. Разресваме с такова гребенче. Продължаваме с любимият на почти всички контур на лицето. Него ще направим с ето този продукт на Гош. Ще използвам този цвят, който се води за контуриране. Сега ще поставя ружа, той естествено ще бъде същият, който поставих и върху окото. Продължаваме с хайлайтера. За него ще използвам ето тези сенки на Maybelline. Номерът е 501. Това са сенки за очи, обаче аз лично обожавам да ги използвам като хайлайтер, тъй като стоят страхотно.
Поставям съвсем мъничко и в началото на окото, във вътрешния край. Искам да озаря окото още малко по-добре, затова ще сложа ето такъв цвят, почти телесен, в водната линия на окото, отдолу. Виждате разликата, нали? Поставяме и накрая спиралата. Ще използвам на Maybelline Rocket Volume Express. С това завършваме очите. Сега ще пристъпим и към устните. За очертаването на устните ще използвам ето този молив от Sephora. В момента, както виждате, моите са ужасно напукани и сухи, за което се извинявам, но ще работим с това, което имаме. В центъра на устните искам да сложа малко от този молив. Той е с цвят праскова и затова именно избрах него. И накрая завършваме с този гланц от Bourjois 3D Effect, който ми е много любим. Естествено също цвят праскова. Готови сме! Надявам се днешния грим да ви е харесал. А вие бихте ли променили нещо в него? Моля, споделете с мен отдолу в коментарите. Не забравяйте да се абонирате за моя канал и да харесате това видео. Чао, до скоро!